Здравейте, аз казвам Мартин и в днешното видео ще играем на Squid Game с моя брат. Запознайте се, той се казва Виктор и да. Сега нека да влезем в таковата сервера и да чакаме 20 секунди, да. Той ето, казва се Фатала 840, ако искате ставайте с него приятели. Аз казвам Фатала 121. Да. 3, 2, 1 и започваме. Първата игра ще ни е Green Light, Red Light. Зелено и червено. Да. На мен ми зарежда, на брат ми май вече зареди, да. Не знам хора, ама при мен, аз когато бягам, червената линия не ми се хъби и мога безкрайно да бягам. И така, да. Ще чакаме първата игра да започне. А за сега ние сме 47 човека. Да. 2 са умерели, видях. Не са умерели, а са лифнали. И да. Ето, да. Мен ме показват и човека пише лад, хуто. Ще цъкна синьото. Така да е жълтото надписа, че да скипна разговора. Изобщо него не го харесвах. И аз. Да, и брат ми. Куклата се обръща. Сега започваме. Давай, казвай. Само Green Light. I'm Legend Dance. Оу. Не мърдайте. Стойте! Аз съм играл в тези игри. Някой ма блъсна. Абе, нищо ти няма. Дано да не ми се падне на втората игра Мона Лиза. Това, ако ще ми се падне, ще бъде фатално. Мене ме убиха. Не. И мене. Ох, майко, какви грешки направих. Абе, И аз. нищо. Пак ще играем на... Спокойно, пак ще играем, цъкни само ето и бутонче. Спокойно, няма сега да свърши видеото. Да. Само 3 минути върви. Аз иначе мога да бъда такъв от такива, как да кажа, как се казват? Тия с розовите им... Бодигар. Учак ще бъда. Мога да бъда, ама искам да се бера за черния фронтмен. Ох, още 20 секунди чакане. Много. Да. Ако днешното видео за 1 час ще намере поне 3 гледания, обещавам, ще пусна още едно видео как играем с брат ми. Squid Game. Абе, после за Squid Game, ако в коментарите ще поискат втора част. Там още им... Да, ако ви харесва темата, пишете в коментарите. Сигурно, когато
за 1 час съберете 3 гледания поне и 1 лайк, то аз сам лично ще снимам в Roblox една нова известна игра. Там с един влак, някакви релси, зомбита, да. Честно, в нея съвсем мъничко съм я играл, дори много не я разбирам, ама карай. Иначе мен ме изкеф. Така, пред мен има много пичове. Ох, айде да пропуснем. Скайте жълтия надпис, че да пропуснем. Пак да ни направим тази грешка. Еми да, пак да ни мръднем. Да, че пак ще почваме от начало. И брат ми ще бъде разсърден. Много. Аз съм първи. Спрете, аз съм играл в тези игри. Едно момиче сега убият. То тази Sonic Terminator 3000. Брат ми, къде си? Теб да те убият. Аз сега ще дойда при тебе. То че се отзаде ли? Да. Аз тъй, че съм почти отзаде. А как може да саботува? Трябва да купиш там за HS валюти. Имаме ли франдмен? Марче, аз съм за тебе. Да, той е за мене. Ед го. И там. Някой ме изблъска. Нищо, че няма. Да. Минах. Аз пък съм на линията. Почти. Марче, аз съм. Еса. Аз играх в тези игри. Къде си? Къде? Ета, аз съм тук. Да. Видяхте. Виж, че за цените скина. Да, оцените. Искам да ми от 1 до 10 скинат ми. Да го оцените. И оцените на едно момиче. Тя е направо кукла. Какво? Ви тя не се обаждай, честно. Шо? Така. Дано тук да не ми се падне Мона Лиза. Аз искам. Кръг. Са тръгълник. А на мен кръг. И на брат му се падна, на брат ми... Тръгълник. Да, тръгълник. Едно от най-лесните. Сега... Някой ми даде запалка. Така... Не. Кръга яката ми са... Ще ми се щупи. Ако е така... Моето се щупи. Моето накосам. Брат ми умря. Аз пък имам бисквитка, която я изядох. Брат ми сигурно сега той може да си почне нова игра и да. Да, почне нова игра, защото съм умрял и да. Той ще почне нова игра, аз пък ще продължа тази, защото не съм умрял. Я колко кеш имам? 4 милиона и 600 хиляди. Аз имам 507. Той има 570 хиляди. Аз пък имам милиони. 6 милиона и 600 хиляди. По-богат съм от него. Събирам за фронтмен с 10 милиона. Иначе е яко да
такъв. Буквално можеш да даваш на всеки фигурките там. И да. Майко, още 3, 2, 1. Я някой има ли? Той е с Мона Лиза. Тя е с Мона Лиза, казвам. Тя е с Мона Лиза. Тя ни е изразила фигурката си. А Мона Лиза, това е много силна фигура. Не Мона Лиза, а Мона Лиза. На мен един път ми се е падал там. А Мона Лиза. Не е Амона. Не е Амона. Тя е Мона Лиза. Мона Лиза. Мона Лиза. Еми. А Мона Лиза. Абе. Хайде бягай от видеото и не участваш. Добре. Тук адски много не обичам и че с фигурките да вземам. Окей, това мога. Ето е пил. Окей, аз съм за сега първи от нашия кръг. Тук трябва повече. По-силно. Опа. Така. Ало? Ще има... ето. Вот. Защо не стана? Така. Казвам, това ми е нелюбимото. Така, последна фигура. Пил. Готово. Там пич, който е... Опа, тук винаги избирам леко повече от средата, съвсем лекичко. И да. Последна игра. 6-та. Аз много не я обичам. Особено и такива кръгове. От нашия кръг съм първи. Доста забавих на тези фигурки дребни. Да. Телепортирам вече в лобито. Брат ми сигурно няма да се появи. Защото загуби, да. Я да видя в шопа. С $200,000 станах по-богат. Идвам към тебе, фронтмен. Иначе мога да скупя и този. Бягам! Сигма бой. Вижте само маската. Лицето. Чакай. Да не се изложа с английския. Искам да напиша така. Не съм сигурен, че е правилно, ама карай. Sigma Girl. Така, къде? Ето. Sigma Girl. Ето. Давайте, искам вече. Нейте. Искам нормално да гледам.
Така, след 10 секунди ще ни кажат колко човека да влизаме. Това ми е едно от най-нелюбимите. Ама все пак... Колко? Трима. Някой един, още един. Опа, супер. Трима сме. Нали не може да? Не може да се отвори. Ето по трима. И там краката може да се видят. Че тук тъмно. Тъмно досадно. Чакай да се приближа екрана. Мога ли изобщо? Не. Не мога. Ами нищо. Хей! Хей! Ренге! Айде! Двама сме. С номер 124. О, аз къв съм 278. Ето, да. Ох, майко. И сега ще почнат да гърмят. Вече имам 5 милиона кеш. Там може да се види. Още толкова и ще мога вече да съм фронтмен. Колко? Един? Само един? Оу. Айде, излизай. Аз тук първо бях. Не, няма да ти отворя. Няма да ти отворя, да знаеш. Няма. Едва се намерих място. Това беше трудно. Така. Ето. Май 3 ли кръга са? Направихме 2. Още. Един трябва и ще бъдем май на стъклата. Не. Веднага. Чакай, или ние направихме 3 кръга? Абе, карай. Ние останахме 4 играчи. Сега ще бъдем на стъклен мост. Сигурно. Или на дърпане на въже. Това най-много. Не го обичам. И плюс той стъкления мост. Да. Стъклен мост. Просто извините, аз не. Отказвам се, да. Хайде, дай някой да скочи, моля. Мисля, че е второто. Второто, давай, второто. Второто. 2. Така. Мисля, че пак дясно, така че 2 ще напиша, че е първа и ето втора. Да. Не мисля, че е лефт. Той провери. Ай, check it. Сега 100% дясно. Сигурен съм. Не.
О, загубих. Какво да кажа, загубих и да. Мисля да завършвам видеото, така че абонирайте се за канала ми, слагайте лайкове, споделете видеото с най-добрите си приятели и чао!